Любсън, какво имаме днес тук? Бобсън, тая красота. Днеска мисля, че правим размяна. Миналото ревю беше за теб, днеска ревюто е за мен. Здравейте, приятели! За теб и за твоя любим Нео кафе спорт. Така, че предния път при представянето на XSR имаше малко спор. Дали е Нео спорт, Нео кафе спорт, но правилно сме. Въпросът е да не се сърди. Да. Защото продължава върви. Още един път, здравейте на всички, които ни гледате. Благодарим, че толкова споделяте, харесвате и оценявате това, което се опитваме да правим. Благодарим и за критиката в коментарите. Обръщаме внимание, стараем се да си вземаме бележка от нея, но и ви молим за разбиране, защото още прохождаме. Да, израстваме. Не прохождаме в моторите, прохождаме в канала, който се опитваме да създадем с полезен контент, така че наистина да е от полза за някой, който иска да си вземе определен мотор или търси определена машина. И искам още един път да споделя, че машините, които ви представяме, абсолютно всички може да ги имате. И те са за продан. Така че ако някой от машините ви хареса, чувствате се свободни да ни пишете налично. А пък от наша страна ние ще гарантираме за тяхното качество. Ние не сме го споменавали, но ние не сме типичните търговци. Изобщо не може да се наречем търговци. Нека да дадем един пример с историята на този мотор. Примерно. Историята на този мотор бе следната. Тъй като аз лично съм фен на италианския полъх в машините и този мотор ми изглеждаше доста интересен на снимка. Един ден на Любсън му викам, дай да видим как върват. И почнахме да търсим в интернет и съвсем случайно беше излезнал тази бройка, не беше надалеч от нас и аз писах на човека. Просто без абсолютно никакви планове за закупуване, без абсолютно нищо. Искахме просто да го видим мотора на живо и звъннах на Любсън и викам, Любсън, имаме оговорки с човека да видим мотора. Отидохме, видяхме мотора и в момента, в който той отвори гаража и аз видях мотора. И ти заобича в моторите с кръгъл фар и специално това. Много ми хареса. И ще ви кажа защо ми хареса. Защото тук има една японска машина, която обаче толкова са постарали японците, толкова може би са гледали италиански театър, толкова много са вдъхновявали от италианското изкуство, че са успяли да докарат доста голяма част от линията и дизайна на италианските мотори. Това много ме впечатли, защото все пак имаме страхотната техника на японците и един много нетипичен дизайн за страхотната техника на японците и нетипичния дизайн за тях, който идва от Италия. И това може да го видите в най-уникалното нещо, което ме плини, е тая сингъл вилка отзад. Или по-точно сингъл swing arm. Уникално красива. И дори с оригиналното гърне. По-ще доближим малко камерата да го видим в такъв детайл, защото наистина са постарали. Интересното е, че предният модел, този ST80, ST60, както знаете, е доста агресивна визия. И мисля, че с появата на този модел, с замисъла за този модел, те изключително много са наблегнали на детайла и на... Нали, те си имат тази типичната японска интерес към качеството. В смисъл, не интереса ми държат на качеството. Honda изключително много... И Honda държат много на комплексността, на сглобяване на детайлите един към друг. Абсолютно. Honda не се ремонтира бързо, не се разглабя бързо. Защо? Защото всеки детайл пасва спрямо другия. Естествено, че при тези машини тук това не може да се забележи толкова много, но при пистовите машини, където имаме доста повече спойлери и маски, там ако има счупени зъби, става положението доста грозничко, тъй като се получават някакви разминания в линиите. Да се върнем само на историята, да завърша, защото започнах и някак се отнесохме. Така, да. Историята беше следната, видяхме мотора, аз се качих върху него. Усетих, че ме е малък, но пък много ми хареса.
И момчето, между другото, което го продаваше, защото се е взел Ducati Multistrada. Чисто нова. Да, а той е втори собственик на този мотор. Първият собственик е бил дилършипа, при който е седял. Да. Де факто той се явява като първи истински собственик. Доста го е поддържал. Състоянието му е оригинално, освен тук 2 дръжки, нищо повече. Всичко друго е оригинално. Постоянно сервизиран на точните Преди да го е интервали. използвал да ходи на работа с него, той се лечи по начина на каране, по гумите, изключително свежо запазена машина. Окачването доста меко беше настроено. Да, което е типично по-скоро за хора, които обичат да се возят, да им е комфортно и да се наслаждават на... И така този мотор дойде де-факто в наше притежание. Чисто от интерес. Мисля, че му се насладихме доста на него и бихме се радвали, ако си намери собственик, който също така да го оцени. Определено в нашия случай не говорим за търговия, а говорим за начин на живот. Абсолютно. Да се върнем по-специално към модификацията, версията на този мотор. Защото това не е обикновено CB1000R. Има един плюс отзад на края на името, което значи между другото, следващите модели, които ги изкарват в черен цвят, там не се казва плюс, а премиум изпълнението е Black. Да. Може да кажеш ти, какви са по-специфичните детайли в плюс изпълнението? В плюс изпълнението, от технична гледна точка, това е, че тук имаме може да приближим шифтър, камерата после и да им шифтър покажем. с блипър. Идва серийно. Да. Имаме серийно поставени нагревателни дръжки. Да, ръкохватки с нагряване. Имаме няколко детайла, които са чисто визуално-естетически придават по-специален вид. Това са отпред този елемент над фара, предпазната решетка на радиатора и, доколкото помням, е този капак, който замества седалката на задния пасажир. Която също имаме, но визията е определено доста по-завършена с капака. Нещо също много важно, което е хубаво да кажем за двигателя. Двигателя, както при повечето 1000 кубикови naked байкове или в случая Neo Cafe Sport. Той е взет. Honda де-факто не са разработвали чисто нов двигател, а това е двигателя на хилядарката Fireblade. Супер спорт. Който е дефорсиран, детунингован и може да го наречем също и спънат. Но това не е задължително негатив. Защо? Защото това увеличава страшно много ресурса на двигателя. Имаме един двигател, който е много линеен в развъртането си, много плавен. Според мен този мотор е много подходящ за един човек, който търси да надгради от първия си мотор, от примерно 600, да се качи на 1000. Не би имал стреса от това, че се качва на хилядарка. И друго нещо. Това всичко, което ти го спомена, искам да кажа, че това са негативите на мотора. До тук приключваме. От тук нататък единствено само може да надграждаме, защото тези така наречени негативи в случая на мен лично не ми пречат толкова, защото аз като се кача на тази машина, аз не търся тази рязкост, не търся този пънч, който го имаме при MT-10, който го имаме при пистовите мотори. Тук наистина доста е линеарно развъртането на двигател, което пък дава едно доста приятно чувство и може добре да си крузваш в завоите, да се отпускаш, да лягаш, можеш да си сменяш скорости. Искам да кажа, че това е една от най-хубавите скоростни кутии, които аз съм усещал. Много е мазна. Луфтовете са много минимални, скоростите влизат перфектно и чувството, което аз изпитвам, когато съм на този мотор, е една сигурност, един комфорт и едно качество. Качество както в изработката, така и в техниката. Отделно не забравяме и самата визия, която линиите, които са
Аз обаче мисля да докарам камерата насам. Кажи бе, как беше то лав, дето сега наскоро? Наближи. Сега ще го наближа. Бобсън, докато ви показва от близко, да споменем, че машината има няколко режима на каране, стандартен, да ви спорт поздравя с този кадър. И дъжд. Също така има traction control. При всеки от режимите нивото на traction control и агресивността на картата е различна. Това, че ви казваме, че мотора се развърта доста линейно, доста плавно, може би за някой ще звучи негативно, но аз и Бобсън караме МТ-10 и сравнението с нея, понеже при нея въртящия момент идва доста раничко в средни обороти, експлозивно, но за човек, който идва от 600 кубика, това определено може да се каже, че е хилядарка и скока, който прави от 600 на 1000, ще е доста значим. Вие сами ще се убедите и с краткото видео, което Бобсън записа като кара мотора, ще видите колко добре върви. Нещо, което пропуснахме, е окачването. Имаме изключително добро окачване от шова. С пълна настройка, компресия, ребаунд, отзад също, моношок, който също се регулира. Хубаво е да споменем също, че тук японците не са спестявали от към електроника, тъй като този мотор има както МТ-10, както XSR, има няколко режима на каране, има така наречения Honda Traction Control. Един от негативите на дисплея е, че е TFT и малко е скучен, защото няма тези модерни анимации, няма цветове, няма контрастни цветове. Да си цъкам на игрички. Но аз го намирам изключително добре подреден, добре се чете. Пасва изцяло в цялостната тематика на мотора, защото дори и цветово пасва на мотора. Така че аз мисля, че когато човек се качи на този мотор, той иска да кара. Така че абсолютно всичко, което е нужно, го има на дисплея и това за мен лично не е минус. Има по-важни неща, които може да се фокусираме. Има един много важен момент, който пропуснахме да кажем. Този мотор специално и е подготвен също за констант стойка, да, която може, тя е стойка, която влиза с два фиксатора в средния болт на мотора в рамата и дига мотора във въздуха, така че и предното и задното колело са във въздуха и може да се върти в гаража, доста е удобно. И е уникален аксесуар, ако имаш затруднения в гаража и няма много място, искаш да го аранжираш по-лесно, е супер. Мотора е уникална машина, защото има характер, както споменахме, има качество, техниката е на топ ниво и уникално чувството. За тези, които ценят класическия дизайн и стил с агресивни линии, подчертавам, точно това е спецификата
Neo Cafe Sport Racer. Това е, може би, топ машината като избор. И все пак говорим за Honda, където знаем, че качеството и надежността е на топ ниво и поддържате ли си нормално мотора? Има един момент, който не ми се иска много да го споменам, но е коректно да го споменем, че притежателя на този мотор, ако с някаква случайна ситуация реши, че мотора не му стига от към мощност, от към вървене, този мотор има адски много ресурс и това е един минимум, който той предлага. Но естествено всеки от вас трябва да е наясно с това, че всеки един тунинг на мотора в посока оптимизация или търсене на максимума от възможността на техниката си има и в повече случаи своите задължения, като качествено масло, поддръжка и така нататък. Така че този мотор има този потенциал, но трябва да се инвестира работа. Ние сме големи фенове на стоковите изпълнения, тъй като и двамата не обичаме правени мотори, защото... Мотори, по които някой се учил. Експериментирал, учил. Днес това му харесва, утре друго. Наистина харесваме и търсим стокови мотори. Или ако има някакъв тунинг, той да е с някаква определена линия и в някакъв определен дизайн. Както в случая виждате тук, единствено, което виждам, че не е стоково, са ръкохватките за спирачка и съединител, но те абсолютно се вписват, много добре са избрани, регулират се. Това, което може да кажем. Последно, мотор е с S22 на Bridgestone, има изключително много живот в тях. Излишно е да говорим за спирачки, вериги, филтри и прочее, защото това тук всичко е на едно много добро ниво. Сиреч, има ресурс за един интервал, така че ако някой му харесва машината, пишете не. Пишете впечатления, коментари, забележки пишете под видеото. Абсолютно. Искам четем всичко. Също да ви подканя, ако ви харесва съдържанието, което предлагаме, имаме Facebook страница, на която качваме албумите на моторите, които продаваме, така че може да видите по-детайлни снимки. Пишете ни за тях. Също следете ни в Instagram. Опитваме се качваме също различно съдържание и там. И не преди дълго време Любсана качи доста интересни неща в TikTok, свързани с МТ-10-ките. Ще се стараем и за другите мотори да качваме контент. Надявам се скоро да имаме и възможността заедно да караме малко, да се насладим на хубави пътища. И дай Боже някой ден да съберем комюнитито и да направим едно каране в Алпите. Така че да могат да се насладят повече хора. И ако сме в група, естествено, че винаги е по-приятно и готино. Защото не говорим само за мотори, а се запознаваме и си говорим за много повече различни теми и се обогатяваме един друг. Така че ни следете, пишете ни, ще се радваме на нови запознанства и контакти. И ако имате въпроси относно специфики на мотора, настройване, на окачване или каквито и да било ремонти, пишете ни с каквото можем, като знания и опит бихме могли да се включим. Естествено не сме перфектни, така че ако нещо на нас не е ясно, ще бъдем честни с вас, така че да получите проверена и достоверна информация. Но обичаме да четем и да се информираме, така че... Следете ни и благодарим още веднъж за това, че сте с нас и споделяте това, което ние правим. Чао! Чао!